Господин Ралев, в начало на подготовката за Поморие, без треньор започвате. На първо време кой ще води тренировките и подготовката на отбора? Еми така стана, че Веско Бранимиров при оферта да работи в чужбина. И сега в този момент сме без старши треньор. Подготовката ще води тази седмица помощника Стайко Стайков и ще му помага Красимир Пчеларов от школата. Надявам се до края на седмицата да избереме треньор и да си подпише договор и да се започне да се работи. Предполагам, имена няма да кажете, но все пак имате ли набелязани хора за поста? Да, имена естествено, че няма да кажа. Да, преговаряме с няколко треньора. Надявам се да стигнем до консенсус, да стигнем до разбирателство, да може треньора да започне в максимално бързо с отбора, да го опознае и да започне да си води той тренировъчния процес. Изпратихте един тежък сезон, в който се спасихте почти в последния момент. Сега с какви амбиции започва отбора? Наистина сезона беше тежък. Спасяването все пак накрая завършихме на 6-то място, което е добро класиране. Надявам се тая година да направим по-добър отбор, да бъдем по-постоянни през годината и естествено ще гледаме да се представим и в класирането по-добре. Въпреки липсата на треньор, има ли вече сигурни нови попълнения и съответно такива футболисти, с които се разделят? Да, има нови футболисти. Договори с клуба подписаха Теодор Стефанов и Стоян Кижев. Имаме няколко човека, футболисти, които са на проби. Разделихме с Ахмед Ахмедов, който подписа с Дунав. Слави Шопов, все още не сме с него, не сме уточнили някои неща. Иначе други футболисти напуснали няма. Ако сметнем, че примерно Александър Георгиев, Ростислав Петров и Станислав Адрянов, просто ние им подновихме договорите и може би те ще играят в други отбори. С подготовката наясно ли сте вече? Да, подготовката сме наясно. Тук ще бъдем до 13-ти, до 27-ми. 27-ми играем контрола с Созопол в Созопол. И на 28-ми пътуваме за Банско, където ще изиграем две контроли. 9 дена ще бъдем там с ЦСКА и с Арда ще играем двете контроли. Доста сериозни съперници, плюс като добавим Черно море, ще бъде ли от полза за отбора? Всяка контрол е от полза за отбора. Сериозни противници. Ние също мисля, че ще направим сериозен отбор, така че надявам се да се представим добре в подготовката, в контролите и да влезем готови в първенството.